село Буйново времето сякаш е застинало, но проблемите не просто остават. Те се натрупват, растат и задушават живота на хората. Тук букукът не просто е букук, той е символ на пренебрежението и бездушието на властта. Водата – лукс, който мнозина си позволяват да мечтаят, но никога не получават. А за всичко това стои един и същи герой на тази трагикомедия – ДПС и Пеевски. Пеевски, този магиосник на празните фрази и популизма, от години повтаря своята мантра за равни права за всички. Но равенството, което той прокламира, е като мираж в пустиня. Виждаш го, но никога не стигаш до него. Защото когато чиновниците слагат ръка върху парите и властта, народът остава на опашката с празна чаша и пълни обещания. Философията на тази власт е проста и жестока. Те не се интересуват от реалния живот на хората в Буйново, всички българи. Буйново е само пример. Те се интересуват от гласове, от контрол, от поддържане на статуквото. Докато хората тук мизерстват, чиновниците си делят парите и решенията. А когато някой се осмели да пита защо няма вода или защо улиците са пълни с букук, отговорът е една голяма празна фраза. Работим за всички, за равни възможности за бъдеще. Но истината е, че тази работа е подмяна. Тя е кражба на надеждите. Това е класическата политическа игра. Тумор в политическия живот, в която народът е заложник на кухи думи и липса на действие. Народът на Буйново заслужава повече от това. Заслужава достоинство, заслужава внимание, заслужава бъдеще. Защото в основата на истинската демокрация стои уважението към хората, не към джобовете на властимащите. Днес Буйново е предупреждение. То е огледало, в което се отразява съдбата на много други села и градове в България. Ако не се събудим и не поискаме смяна на правилата на играта, ще продължим да живеем в илюзията за равенство, докато истината ни прегаси. Време е да спрем да вярваме на кухите лозунги на унищожителите на съвременна България Борис и Пеевски и да започнем да искаме реални промени. Време е да покажем, че народът не е забравен, не е мълчалив, не е сломен. Намираме се в село Буйново заедно с народния представител Ивайло Лазаров от политическа партия Величие. Господин Лазаров, получихме сигнали за множество проблеми тук в селото. Какво се случи? Това, което се случва тук в село Буйново, има толкова много проблеми, че просто ако почна да ги изреждам, няма да ми стигне деня. Предлагам да отидем и да питаме хората и те да разкажат сами. Основните проблеми какви са? Основните проблеми са буклук, безводие, училището е закрито, улиците са разбити. Просто терор. Положението е трагично. Резултата? Защо се е случило това нещо? Кой управлява тук? Управляват ГЕРБ и ДПС. Където управляват ГЕРБ и ДПС, се случват тези неща, особено в малките населени места. Тук чуваме и за местни феодали, но сега ще ни разкаже повече Фикрет. Здравейте! Здравейте! Каква е ситуацията в момента? Трагична. Значи до преди 3 дена нямахме вода. Безводие? Безводие. Как се справяте с него? Кой както може. Кой както може. С бидони, каруци, тук макна с гората вода. Сено, че се намираме от 19 век. От кога е така? Ами близо 2 месеца вече сме на режим. И както разбраха, че вие ще идвате, и изведнъж водата бликна от някъде ненадейно. Което какво означава? Че тези хора, които се страхуват, трябва да спрат да го правят. Ето виждате какво се случва, когато властта в лицето на Делян Пеевски и Бойко Борисов разберат, че някой ще осветли всичко това, което причиняват на народа, веднага се задействат. Точно така. Важно е да кажем, че вие сте бил кмет. Да. Колко време? Един мандат. Да, 95-99 година. От тогава до сега, как се промени селото? Все по-зле и все по-зле. Просто нямам думи. Вие подготвихте списък с всичко това, което следва, освен безводие.
Какво има още тук? Ами, освен това съм писал за авариите, за безхаберието на местната власт, в лицето на кмета на населеното място. Как се казва той? Тя. Невзей Рагово се казва, от новото начало. ДПС ново начало. Да. Ненавременно събиране на битовите отпадъци и на недостатъчни контейнери за тази цел. И когато са напълнени тези контейнери, какво следва? Боклука се разпилява, хората недоволстват. Просто и бездомните кучета, нали, разпърлят допълнително, допринасят. Значи, освен в столицата и тук в малките населени места също не могат Борис и Пеевски да се справят с боклука. Но това с боклуците, той казва, че отскоро, преди са изхвърляли всяка седмица контейнерите, сега са почнали да ги свърлят на 20 дена и на повече. Да, така е. Препълнени контейнери. Защо се получава? Тук, доколкото знам, имам информация, бившият председател на общинската организация на ДПС, който беше голям поддръжник на Доган, сега е към новото начало. Той е вземал сметосъбирането и на нещо на всяка седмица, на 2 седмици. Как се казва той? Как се казваш той? Анди Илиязов. Да. Анди Илиязов. Знаеш го. Така. От тук минават другия проблем. Асфалта, както виждате, все още е в добро състояние, горе-долу, но тук лятно време минават машини по 400 тона. Безконтролно. Безконтролно, през центъра на селото. Няма никакъв контрол. По мое време бях го помолил човека и наистина минаваше, имаше черни пътища, минаваше човека и всичко беше честно. Сега в момента всеки минава, заминава тук тежки машини и да, тирове пълни с зърно, най-малко 400 тона да ви казвам. Значи, смятате за какво става въпрос? Добре, имате ли как да разговаряте вие с тази кметица, да я запознаете с проблемите на селото? Правили ли сте го? Аз съм го направил този списък и се надявах да присъства на това събрание. Поканихте ли? Да. Защо не дойде? Каза, че щяла да отива някъде на Варна или не знам къде, но тя 4-ти мандат едва ли не знае за тези проблеми. Идва ли тук, живее ли в Тук място? живее. Тук живее. Да. И не се грижи за това да ги отстрани, обещава ли, дава ли някакви срокове? Нищо не казва. Нищо не казва. Нищо не казва. Нищо не казва. Аз дори един път я предложих да докара, нали, по-големи контейнери за строителни отпадъци, защото тук хората постоянно се правят, нали, ремонт и това. И къде отиват тия отпадъци? Ами трябва да отидем в близката гора. Или по горите, или по тези места, където не са обитавани, няма обитаемост на къщите, по дворовете, не знам къде. Жителите на село Буйново наистина потъна, тук цялото населено място потънало в боклук. Имате ли вие информация как се случва всичко това? Всичко това се случва от безхаберието на правителството, на тези, които управляват. Човека с главно Д, не знам дали означава Дерибе или нещо друго, той оправя всичко в България. Може би ще оправи тук и проблемите на селото. Защото казва, че ще прави държава с главно Д. Държава с главно Д да дойде тук и да види какво случва в Буйново. Той е дома да види какво състояние и какви проблеми имат хората. Нали с народа. Да дойде да ги реши тези проблеми. Нали гласуваме? Гласувате за ДПС ново начало. Вие избирател ли сте на тази кметица? Да. И... За нея ли гласува? Да. И доволни ли сте от нейното управление? За сега бяхме доволни по няколко време, ама сега вече не. Понеже училището ни е както на нас. Преди имаше училище, а сега го нямаме. Защо закриха училището? Защо? Защото трябва да се съберат в друго училище. В българско училище. Няма да е в селото. Извън селото ще е. В Макаряпол имаха тогава 30 ученика. Ние имахме сигурно 50-60 ученика тук. Повече и повече. Нашите ги преместиха там. Оказва се, че така уж училището не биле в окаяно състояние, не е било ремонтирано, а вътре беше много добре. Имаме ученици, обаче въпреки това пак закриха училището. Сега училището не работи. Да.
Не работи. Имаме и детска градина, начално училище до 8 клас, до основно образование беше тук. Затвориха го. Къде учат сега младите хора? Сега част от учениците учат в Лозница, другите в Макарепол, така. Ето как работи ВиК Търговище. Да покаже нашия оператор, даже децата тук не могат да си изкарат топката. Така е, той от месец април в това състояние. Вижте каква сигнализация, вижте. Вижте за какво става въпрос. Това е сигнализацията на ВиК. Сигнализацията, вижте. Срамота. Там пред мен аз живея на 100 метра по-нагоре. Значи, него ден пред нас стана авария. Там същата работа ще бъде. Хубаво, че бях вкъщи и направих забележка. И на моя въпрос, дали ще го оставите, нямаме заплати за това, казах. Няма заплати. Не ни плащат за това. Не им плащат да заравят. Не им плащат да заравят дупките. Това беше отговора. Тук лятно време през ден е авария. В момента, ако трябва, няма как да влезем нямаме такава кола висока проходимост, да влезем в гората, въпреки че в крановете тече вода, има авария, вътре в гората има авария. И никой не взема мерки. Нашата работа е буквално във вода ходим жадни. се краде от водата на населението. се краде от водата. Крадат и от водата на хората. Това е нещо, което правят тези мутри във властта. Също има сондаж, който е направен. На колко метра е сондажа направен? Не знам, около километър, 800 метра дълбочина. На времето, когато трябваше да се захрани, той е птицелчарник. Да. И така е оставен, сондажа да си стои. И никой трябва само една помпа, вода има тук, за поне целия район да се вода има. Няма кой да вземе. Значи няма пари да купи помпа. Не знам, ВиК-то не може да се пари. Значи селото няма кой да даде колко 300 лева, 3000 лева или колко струва тази помпа? 30 000. Нямам представа, колкото да струва. Така и да хората да стоят без вода. През ден авария. Ами хората недоволстват. Ние съгласни сме и от селото да съберем от народа по 50 лева или колко ще е, съгласен, по 60 лева. Това не е на нашата работа. Никой не иска да помага отгоре. Държавата я няма. ВиК-то да каже, че ние може да дадем толкова повече. Не може да толкова да ми казаха, тук като те разровиха, нали ти казах, какво ми казаха? На нас не ни плащат заплати за това. Представяш тук с багера. За отваряне им дават възможност. Да газим, жадни ходим. Държавата липсва, хората мъкнат с легени, с туби, с каруци, а водата е тук. Намираме се в село Буйново. Това е улица Чайка, точно срещу кметството, общината, и улицата, може да покаже нашия оператор, в какво състояние. Не е асфалтирана от 40 години, сигурно от времето на комунизма. Точно, преди падането на комунизма. 88 година, много добре си спомням, понеже аз тогава докарах едни дръвчета, се асфалтира пътя към Караполско и заедно цялото село беше асфалтирано. А може да покажем за какви къщи става въпрос? Само на тази улица те на кого са? Те са на момчета, които са баничари. Денонощно работят. Работливи хора. С честен труд изкарват си прехраната. Това ли е основният начин за прехранване тук? Ами на тази улица изцяло с такива. Да, те я викаме. Улицата на баничарите, така я наричаме. Която изглежда обаче по този начин. Безобразно състояние. Господин Лазаров. Ето безхаберието докъде води. Докъде води управлението на държавата с главно Д от дебелия човек. А тук за тези дръвчета, каква е тази сграда разбитата, да питате? Тая горичка, тук беше младежкия дом и библиотеката. Да. Нека да отидем да го покажем. Той пък в какво състояние. Тази кметица от ДПС ново начало прави ли нещо тук за младите хора? Да има къде да се събират, да се учат, да правят нещо, освен че им затваря училището, поне имат ли възможност да правят нещо в това читалище, в младежкия дом? Кажете ми, тия деца, подрастващи, имаме доста деца, за разлика от другите села. В другите села не може да видите едно дете. Тук е пълно с деца, а няма къде да се играят. Няма къде да се развият. Ето да покажем, затворен ли е младежкия дом? Отворен, да, буквално е отворен. Влизаш и излизаш, както искаш.
Вижте го. Да. Вижте, нека да покажем. Да покажем. Младежкия дом затворен и тук децата са на улицата, вместо да имат място, където да се развиват. Да. И ето тази кола, може да покажем в момента как минава по тази улица Чайка, дали ще остане здрава до края. Един Господ знае. Дали ще издържи. А тук беше, още по-зле беше. Тук буквално не може да се минава. Кой ги направите? Вие сами ли се организирахте тук? Сгория, но вие сами си докараха. Рониха, Ето. които правеха и тогава Пред кметиците имало ли искания тук тази улица да се асфалтира? Имаше, ами редовно хората тук се оплакват. Няма кой да вземе мерки. Няма кой да вземе мерки. Вие като народен представител имате възможност да срещате с... И ще посетиме кметицата следващата седмица, ще я питаме, ако бъде така учтива да си е на работното място. Не мога да намериш. Ходи ли на работа? Не. Да кажат хората, ако лъжа, да кажат Да хората. кажат, ходи ли кметицата на работа? Има ли как да се срещнем с нея? Ами въобще няма май. Не идва. Но, не, някой път се вижда от сутринта и това е. Заслужава ли си заплатата тази кметица от ДПС ново начало? Ами тя трябва да, ако и се плаща на час, не знам колко да трябва да я заплати. Тя е минималната за работа заплата е много за нея. Ето това е... Защото нейният опис не е в местото, тук ми отива пи кафе, половин-един час се застоява, И айде. защото не мога да откриеш. Управлението в село Буйново не може да се справи с боклука. Виждаме какво е състоянието в момента. Навсякъде отпадъци, страшна гледка. Така е. Вижте тук, ако е зимно време, тук всичко ще цъпни. Пълно с боклуци, с торбички. Хората се извозват в града, в багажите си боклуците, защото няма къде да ги хвърлят. На тази улица виждаме два контейнера, които ни разказаха тук жителите, че се пълнат непрекъснато и те са длъжни сами да чистят, така ли? Да, така е. Така е, това е истината. Некадърното управление не може да се справи и с боклука. Борисов и Пеевски не могат да се справят и с боклука. И както гледаме тази цялата улица, отдолу догоре, това е единствения контейнер, който се изхвърля, когато решат след 20-30 дни и така. Преди са се изхвърляли всяка седмица. Да. Сега това е положението. Те препълват се. Някои хора ги палят тия контейнери, за да намалее боклука, за да не се разхвърля около тях. Което пък замърсява въздуха. Което замърсява въздуха. Но това е положението. Като има безхаберие, като не се управлява селото от кметицата както трябва. Това е. Има ли много незаконни сметища тук? Има, пълно е. Пълно е с незаконни сметища. Ще ви ги покажа и тях. Няма проблем. А когато партия Величие показва този проблем още през март месец с реални решения как да се справим, управляващите се подиграваха, се смееха. Сега виждаме, че също се случва и в столицата, в София. Да, също се случва в столицата. Ушкин бил маловажен проблема, както виждаме, проблема въобще не е маловажен. Проблемът е навсякъде, във всяко село. Тук показваме в село Буйново, предполагам всичките села наоколо, положението е същото, защото кметовете всичките тук, почти всички в Търговишка област са на Делян Пеевски. Имало заплаха за селото, че ще ли са да изпратят маскирани тук. Маскирани? За да бият народа. Скинари? Да, понеже що се оплаквали заради водата. Някакви скинари, така ли? Не знам, така се рачу. Ага. Той така ми разправя преди... Откъде чухте тази заплаха? От хората просто. Да бият тук хората? Да, маскина ще идва ли уж, нали, тук не знам. Ние знаем, че агитките в цяла България ги държат именно Борисов и Пеевски. Те не са много и ние и полица можем да ги покажем. И ако пратят тук да тормозят хората да ги бият, вече разбирате за каква разграбена държава говорим. Къде хората в село Буйново идват да си вземат пенсиите? По тези стълби не си представям как се случва цялото това нещо. Ами, ще повторя, за колко е цивилизована държава, трябва да се съди
по отношението на държавата към инвалидите. Ако виждате това как става, за мен е трудно да се изкачвам по тези стълби, пък какво останало за инвалиди и пенсионери хора? Това са възрастни хора, които ежемесечно изкачват тези стълби. Тук са зимно време, не може да си го представите това. Нека да отидем да видим. Нека да видим. Нека да видим. Това е всичко, тук става лед. Лед и не знам как се качват тези хора. До сега не е имало инциденти. За сега Господ опазва. И нито има къде да чакат, общо да чакат вънка. Тук двама-трима седат, как седат, аз не ги знам. Но наистина вие сте много прав и това, което казахте, че по една държава за управлението й се съди по отношението към инвалидите. Свин Лазаров. Може ли инвалид да се качи по това нещо? Аз трудно се качвам. Не знам хората как си взимат пенсиите, кой ги води, как се качват. Това е тук входа за... Да, входа за... Ето, само като един входа в какво състояние. Станция, да. Това е. Вътре на времето имаше пощенска централа, имахме централа. Какво стана с нея, не знам. С апаратурата, това не знам. Работа на БТК, там не знам кои. А само срещу мястото е и здравната служба, където хората би трябвало да получават медицинско консултиране, медицинска помощ, но всичко е в окаяно състояние. Така е. Тук на времето имаше акушерски кабинет, консултация. Има хора, които са родили тук в тази. И дори и сред нас. Да. А сега вижте какво състояние. Нека да се, без коментар ще оставя. Има ли някаква апаратура, техника? Каква апаратура става въпрос? Лекара преглежда в момента, ви казах тази сграда, къде бяхме долу. В една стаичка и той горкия на студ, на мраз, идва човека за час-два, върши си работа и се заминава. А в какви условия? Добре, ужасни. а при спешните случаи, ако някой нещо му се случи тук, къде отива? Отива, вика, случайно ако дойде бърза помощ, дойде къде? Да. Чао, новия свят. Новия свят. Да. Има такива случаи, имаме такива случаи. Разкажете. Да. За 112 не идват тук на време. Те са нещо като консултация. Какво има, колко му е налягането, значи ти си дължен да имаш апарат за кръвно налягане, да си половин доктор, фелдшер, не знам какво. И крайен случай, ще изпратим линейка. И това е отношението. Консултации по телефона. Да, консултации по телефона. Какво да се случи? Да. Купуват ли изборите ДПС на място тук? Според мен, да. Чрез дърва? Чрез дърва, чрез парични награди. И кеш, и кеш. Да. И кеш. Колко вървят гласовете? Колко пари? Кажи. Не знам. Аз ще ви кажа. От 30 до 50 лева, много ефтино. Тук в България отстъпка. Тук в Буйно е така. МВР става ясно според разказа, че също участва в историята с контролираните избори в полза на Борисов и Пеевски. Така е. Значи наблюдава безучастно, отзатваря си очите. Точно на това място седи полицай. Ето тук. Люпа семки човека и гледа как агитаторите на това начало, екс-ДПС, агитират хората и едва ли не на сила ги карат да гласуват. Това е. Всичко в хор. Всичко хор. Всичко тандема е супер. До кога така? До кога фалшифициране на избори, нелегитимно правителство, престъпна власт? До тогава, докато не изгоним дирибеите от управлението. Това са Пеевски и Борисов. Това е главният път на село Буйново. Резултатът е такъв. Това е творението на ВиК Търговище. Точно така. Това са минната полета на ВиК Търговище. Виж как ги оставят. Отзаде, виж, там като се почне долу все са разкопане така. Отварят, без да затворят както трябва и така ги оставят. А там даже и растителност вече... Вече има растителност. Тук ще направят, били ще направят катастрофи, транспортни происшествия ще има. Ще пропадна асфалта, виж каква дупка е надолу. Да покажем. Вътре, виж колко е дълбоко. Наистина е доста дълбоко. Асфалт е изяден, отдолу има пещера.
Ако стъпи някоя камион или някоя кола върху асфалта, той ще се пречупи и тук може да се отнеме и човешки живот. Как така ВиК търговище просто ги прави тия творения, тия пещери и след това заминава? И аз не мога да разсъждавам вече как. По какъв смисъл разсъждават, не знам. Това се отнася за човешки хора, за животи се отнася това. Човешки живот ще се погуби тук. ВиК търговище отговорна за всичко това, което ще се случи тук.